Кога ти се отвои? Почекай. Я ти кажам колко. Немoj да пукаш, бе, откочи си пушката. Чекай, го гледаш кај е пилота. Полека. Смири се. Пушката ти изправя хоризонтално. Ета. Полека. Чекай да ти застане на страна убаво и от сърце. Сега ти стои со къс, не. Сега, айде. Чекай, не, има друго позади него. Чекай. Може. Айде. Браво. Разкажи. Браво. Отлично, не е ниско. Браво, син. Браво, майсторе. Рековме тишината. Чекай да видим. Да идем да го гледам. Чекай да видим. Кой е покачат? Браво, Иванче. Браво, сине. Браво. Чекай, че го видиш полека. Го здърви. Полека го стърви. Браво, чекай, не мръдай, снимам. Ето го, Иван го утепа прасето, браво, белото. Браво, Иване. Не си атирахме без нищо. Ова е по-добро него да утепаш Елени, по-тежко. Браво. По-тежка, по-мала. Браво. Ево го и Алек. Си да бевме заедно. Така.